Гледате сутрешния блок на Bloomberg TV България. Продължаваме със следващата ни тема гост. Всъщност е време за новото издание на рубриката ни Бизнес психология. Преди месец на 90 годишна възраст почина Даниел Канеман, психолог, автор на теории в областта на поведенческата икономика, които оказаха силно влияние върху тази дисциплина и му донесоха Нобелова награда за икономика. Сега ще разберем повече за труда на Канеман от доктор Пламен Димитров, психолог. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро. Господин Димитров, какво завеща на поколенията Нобеловият лауреат Канеман? Канеман не случайно през последните години Нобелови награди за икономика и икономическа наука печелят психолозите, получават. Защото приноса на Канеман отвори една поредица от открития и приложения на неща, които в психологията отдавна знаем, но икономистите не подозираха. Кои са те? Например, много от начините, по които се вземат решения, правят се преценки. Икономиката дълго време се нуждаеше от тая помощ. Тя винаги с пълни шепи взима от съкровищата на психологията. Има го във всички сфери, в менеджмента, в рекламата, в маркетинга, в търговията. Реално погледнато, психологията дава много на икономиката. Не винаги реципрочно получава, разбира се, но това, което се случва след Канеман, който е признат за дядото на поведенческата икономика, чието име е икономическа психология. Макар че трябва все пак да се уважи субективизма и нарцисизма в икономическите дисциплини и институции, психологията след Канеман е изключително важен партньор в икономическите процеси. Дава много от гледна точка, не само теоретично, експериментално, на всички области в живота, тъй като психологията е неизбежна, тя е част от цивилизацията. Човека, за разлика от другите видове, не еволюира като прави мускули, по-здрави зъби, биологически. Той надгражда над това психичното развитие, което се опредметява в културата и цивилизацията и реално погледнато икономиката като част от тях няма как да не е повлияно от откритията, работата, знанията, които психолозите дават, за да се вземат по-ефективни, ефикасни решения. Знаете ли, още Аристотел, пишейки за душата, 2500 години от сега, слага психологията отпред и обяснява на младия Александър, чийто лекар и възпитател е, теория, която за лидерството и днес е приложима, ако гоним, както Канеман ни казва, няма да решим без психологията проблемите нито на социално-економическото неравенство, устойчивото развитие, всички цели, които в ООН са издигнати като ориентири и на икономиката, и на обществото. Канеман и Тверски, защото те са неделими, създават поредица от изключително доказателствени анализи, изследвания с експерименти, лабораторни, полеви, които убеждават, те са прагматични, публикуват психологически изследвани данни от тях в икономическите списания, и то на елитните. Кои от тези изследвания и резултати си заслужава да бъдат отчетени? Всички си заслужава да бъдат прочетени. Разбира се, Нобеловата награда се дава на Канеман, макар че той в автобиографията си към Нобеловия комитет признава, че всичко, което е направил, е заедно, в тандем с Амос Тверски. Те са неделими през един дълъг период от 30 години интензивна работа. Всичко замисленето, всичко, което показва колко различна е нашата представа от тази, да я нарека, редукционистична начална представа за рационалния агент, който се опитва да максимизира ползите. Теорията за
субективно преживяваната полезност на резултатите размества всички пластове в макро- и микроекономиката и всеки икономист би трябвало да започва с тях. Не случайно във водещите бизнес школи реално почват с Канеман, Тверски, Телер и другите Нобелови лауреати с психологическа подготовка. Щях да ви попитам точно за каква работа, за каква серия от изследвания Канеман получава Нобелова награда за икономика. Той, между другото, после винаги в интервютата, които дава, така акцентира, че един от малкото неикономисти, които са получили Нобелова награда за икономика. Да, те не са вече толкова малко. Когато е взел той, вижте, бяха малко. Когато преди 35 години аз започнах да се занимавам с поведенческа икономика, икономически и организационни изследвания, защото освен терапевт съм и изследовател в тая област, Канеман вече беше известен с всички публикации за това, което му дадоха Нобелова награда. Той заслужава две, защото е направил много. Е за изследванията, при които психологическите интерпретации на начина, по който правим преценки в икономически ситуации, при избор, при преценка на вероятности за един или друг резултат, ако се предприемат едни или други действия, ключово в менеджмента, в вземането на решения за политики. Реално погледнато той получава наградата за преценка и изследването на вземането на решения, което е навсякъде. Милиарди решения се вземат ежедневно и те повлияват с резултатите, последствията си, цялата икономика. Защо и в света на борсовата търговия, на търговията с акции, облигации и други финансови инструменти, Канеман също е толкова ценен? Какво е допринесъл той за така образованието, за образоването на хората от инвестиционната общност в това да вземат по-правилни решения и въобще как да се борят с това рационално или нерационално ще действат в даден момент? Той показва всъщност точно това в основата, даже по-широката рамка е прословутата концепция за ограничеността на рационалното мислене. Дайте пример. Ще ви дам един пример от моята практика. Събирайте на ум числата с мен. Аз ще ви ги казвам, вие ги събирайте на ум и като кажа резултата, може и зрителите да се изпробват, ако са внимателни. Започваме. 1020, 1040, 1030, 1010. Резултат. 5000. Това ще кажат 70% от борсовите агенти, ако не са чели Канеман. Защото сборът на тези числа е 4100. Нашият мозък, умът ни, психиката ни не са като това, което са създали рационалния модел на математическото, статистическото мислене. Те са биологически инструмент за оцеляване и имат много уклони, изкривяване и шум. Смущения, които са свързани с нашите човешки страни, които се намесват дори в най-отговорни позиции, като политиката, макроекономиката, микроекономиката, борсовите операции. Всичко това е много ясно демонстрирано по един изключително доказателствен начин с много математика от Канеман и неговите сътрудници, защото зад него стоят огромни институти, като Бъркли в Сан-Франциско, в Калифорния, като Принстън, като Кембридж, в който той е практикувал. Много интересна тема. Какво кара хората да вземат ирационални решения? Точно тази човешка природа, която е неотменна. Нашия субъктивен... Кои части от природата? Вижте, под напрежение, както беше по време на COVID-пандемията, когато има висока неопределеност, хората естествено включват базирани върху тяхната инстинктивна и естествено придобита в културата защитна ориентация на всички психични операции. Ние 90% от времето всъщност гледаме да избегнем заплахи, често създадени от ума, в нашето въображение, нашите вярвания, убеждения. И от тази гледна точка хората често намират за смислени неща, които не са истина.
както вие сега сметнахте, 5000, 4100 отговора. Да. Това е Канеман, ще го обясни простичко. Препоръчвам книгите му, има ги на български, има и книга за него и тверски механизмите на ума. Много полезни, добре преведени и достъпни. Тези неща, които ние включваме в този процес, се наричат фрейминг или рамкиране чрез прайминг или чрез първоначално фиксиране върху закръглянето на 1000. И наистина хората правят тази субективна грешка, минават на система едно, както Канеман я нарича, в мисленето интуитивно правят икономия, за да увеличат полезността и мозъка ни прави автоматично, несъзнателно. Психиката не е само съзнанието, както си мислят много икономисти, че битието определя осъзнанието, не е несъзнаваното, ни определя начина на живота. Живота по този начин допуска в съзнанието едни или други изкривявания. И фалшивото самосъзнание е характерно за този период, в който се намираме. Ние живеем с много неистини, на които сме намерили смисъл и на много истини не сме намерили смисъл и те ни изглеждат абсурдни, но са абсолютно верни, ни показва Канеман. Изброихте преди малко няколко области, в които така изследванията, работата на Канеман днес намира приложение като менеджмент, търговия, реклама. Да. По какъв начин? Ами ето, ще ви кажа, например, какво аз правех, следвайки идеи от Тверски, Канеман и други, Талер, Стиглиц, все Нобелови лауреати за, по икономика, психолози. Доказахме още началото на 21 век, 2009 се публикува, че няма такова нещо като свободен масов потребителски пазар, защото няма симетрия на информираността за най-важните аспекти на продуктите и услугите, това са икономическите им свойства. На пазара потребителя, купувача, не знае и не му е дадено да знае, за да може да взима рационални, отговорни решения за своите интереси, да ги защити, а и никой не го защитава, държава и самите други заинтересовани страни. Това, което се случва, е, че хората не виждат етикетите, когато правим експерименти по Канеманов модел, нещо, за което Стиглиц пък получи награда. Асиметрията в информираността на участниците на икономическата сцена, като един супермаркет. От едната страна са производителите и търговците, от другата страна потребителското общество. Не виждате на опаковката никъде разбивка на цената. Какво включва тя? Колко се харчи за реклама и маркетинг. Потребителите не обичат да плащат много за това, но са принудени. И при тая асиметрия се потвърждават някои от принципите, закономерностите, открити от Канеман и неговите партньори, които показват, че голямата трансформация в посока устойчиво развитие би могла да стане, ако се възстановят процесите на партниране, защото те сега са изкривени и нито държавата си върши работата, нито естествено заинтересованите търговци и производители искат да осведомят потребителите, че злоупотребяват с тяхната потребност. Канеман тук участва с нещо много важно. Икономиката има много понятия, които са взети от психологията като полезност. Възприятието на полезност при хората изключително много се влияе, особено при рискови и неопределени ситуации с недостатъчно и непълна информация от импулса да се избегне загуба. И от тук Канеман, например, е повлиял изключително много върху мисленето на застрахователите. Тези, които, разбира се, мислят, използвайки наука, тъй като много от тях използват своите наблюдения, не винаги доказателствени, а по-скоро субективно, пожелателно мислене като добър бизнес. Благодаря ви много за това участие и успех. С психолога доктор Пламен Димитров обсъдихме част, малка част от завета, който ни остави Нобелов лауреат за икономика Даниел Канеман.